Твоят ден започва преди изгрева. Не защото си важен, а защото никой не иска да върши твоята работа. Събужда те кратко съобщение. Идвай сега. Няма поздрав. Няма обяснение. Само послушание. Обличаш се бързо и излизаш на улицата все още полусънлив. Ранният въздух е студен и тих. Пристигаш в празен паркинг, където 3 коли чакат покрити с прах. Твоята мисия е проста – да ги изчистиш. Докато търкаш горещия метал, се опитваш да си спомниш защо пожела да влезеш в този свят. Може би това бяха историите за власт, може би филмите, може би погрешната представа за уважение. Но ето теб, с кофа с мръсна вода, с стара четка и с безкраен списък с поръчки. По средата на сутринта те изпращат да купиш кафе. После цигари, после храна. Никога за теб. Връщаш се с торбите, докато всички продължават да говорят вътре в заведението. Никой не пита дали вече си ял. Ядеш студените остатъци във ъгъл на мястото. Забравена чиния. Чаша наполовина празна. Никой не ти говори много. Не защото те мразят, а защото все още не съществуваш. Тук всички са минали през същото начало. Това е първият ранг. Невидимият. Който отваря врати, носи неща и слуша заповеди. Ако изчезнеш днес, никой няма да зададе въпроси. И утре някой нов ще заеме твоето място. Няколко месеца по-късно рутината ти се променя леко. Вече не миеш коли цял ден. Сега носиш пратки, малки пликове, незабележими кутии. Понякога само думи, които трябва да повториш точно. Работата ти е да се движиш бързо и да задаваш малко въпроси. Учат те на едно основно правило. Посланието винаги е по-ценно от пратеника. В началото ти се струва преувеличена фраза. Нещо, което казват, за да звучат важни. Но скоро разбираш, че не е метафора. Пътуваш с автобуси, таксита и натоварени улици. Пресичаш станции, шумни булеварди и коридори на стари сгради. Качваш се по тесни стълби и минаваш през порти, където никой не гледа никого. Никой не подозира. Изглеждаш като още един работник. Някой, който просто бърза да отиде от едно място на друго. Но в плика може да има пари. Или предупреждение. Или нещо, което да промени деня на друг човек. Понякога някой получава пратката и се усмихва. Друг път лицето му пребледнява. В тези моменти разбираш, че това, което носиш, тежи повече, отколкото изглежда. Ти не питаш. Учиш се да предаваш, кимаш с глава и си тръгваш. Без коментари. Без любопитство. Също така учиш да не гледаш назад. Да не помниш адреси. Да не повтаряш имена. Денят ти свършва, когато предадеш последното послание. Ако всичко върви добре, получаваш малко заплащане. Ако нещо се обърка, никой не иска да разбере. Днес телефонът ти звъни в 6 сутринта. Нова отговорност. Сега шофираш. Не луксозна кола. Сив седан. Обикновен. Скучен. Именно заради това е избран. Никой не помни такава кола. Никой не обръща глава, когато минава. Задачата ти е да вземеш определени хора и да ги закараш на конкретни места. Кратки адреси. Прости инструкции. Никога не слушаш разговорите на задната седалка. Никога не гледаш в огледалото повече от необходимото. Само шофираш. Часове наред обикаляш улици, бензиностанции и подземни паркинги. Пресичаш тихи квартали и булеварди с интензивен трафик. Понякога чакаш в колата, докато пътниците влизат в сгради. 5 минути. 10. Понякога 1 час. Тишината в автомобила се превръща в част от живота ти. Учиш се да забелязваш детайли. Кой те следи, кой прави снимки, кой сякаш гледа твърде много. Също така учиш да сменяш маршрута, без да привличаш внимание. Да спираш на осветени места. Да не задаваш ненужни въпроси. Ти не си силен, но започваш да ставаш полезен. А в този свят полезността е оцеляване. Денят ти започва в кафене, но не си там за кафе. Ти наблюдаваш. На масата пред теб има отворен вестник. Зад хартията очите ти следят всяко движение на улицата.
Работата ти е да сигнализираш, ако нещо странно се случи. Колата, която минава няколко пъти. Човек, който остава твърде дълго. Някой, който говори по телефона, докато гледа същата сграда. Нищо героично, нищо зрелищно. Само търпение. Часове и часове чакане. Кафето пред теб се охлажда бавно. Часовникът изглежда бие по-бавно от обикновено. Понякога се чувстваш смешен, като лош актьор в евтин филм. Импровизиран шпионин в твърде спокойна сцена. Но се научаваш да се концентрираш в малките детайли. Нервен жест. Врата, която се отваря повече от обичайното. Тогава, когато се появи нещо наистина странно, ти го забелязваш първи. Изпращаш кратко съобщение. Ясно. Точно. И когато предупреждението пристигне на време, всички разбират. Това просто съобщение може да предотврати огромен проблем. И за първи път някой ти потупва рамото. Малък жест. Голям напредък. Сега денят ти включва неудобни посещения. Не са приятелски срещи. Те са напомняния. Носиш малка тефтерче. Имена, дати, суми, нищо повече. Страниците са пълни с числа, написани внимателно. Всяка линия представлява неизпълнено обещание. Чукаш на врати. Понякога в стари сгради, понякога в малки магазини, понякога в офиси, където никой не иска да ти гледа в очите. Повечето хора плащат без да спорят. Знаят защо си там. Някои се правят на разсеяни. Казват утре, следващата седмица. Твоята роля не е да се караш, нито да вдигаш глас, само да им припомниш, че има дълг. Говориш спокойно, дори се усмихваш, не заплашваш, нямаш нужда от това. Но присъствието ти има невидимо тежест. Думите стават по-бързи. Ръцете търсят парите в чекмеджета или джобове. Когато се връщаш с парите, шефовете кимат. Кратък жест, но достатъчен. Първият път, когато управляваш големи суми. Също първият път, когато разбираш нещо важно. Тук доверието е по-ценно от парите. Работният ти ден сега е в дискретен офис. Място без атрактивни прозорци или табели на вратата. Нищо гламурно. Стари компютри. Телефони, които никога не спират да звънят. Хартии, натрупани в износени папки. Работата ти е да организираш. Кой се среща с кого? Коя пратка излиза първа? Кой проблем трябва да бъде решен веднага? Също решаваш кое съобщение може да чака и кое трябва да се движи веднага. Ти си като контролна кула на хаотично летище. Гласове влизат и излизат по телефонните линии. Имена, които се появяват и изчезват в списъците. Всичко трябва да се движи без удари. Дребна грешка може да забави много неща. Голяма забавяне може да предизвика сериозни проблеми. За първи път слушаш стратегически разговори. Планове, споразумения, предупреждения, които пътуват от човек на човек. Не участваш, но се учиш. Наблюдаваш как всяко решение променя посоката на няколко души. Един ход тук влияе на нещо там. Започваш да разбираш, че истинската власт не винаги вика. Понякога просто шепне. Един ден те викат на малка среща. Стаята е тиха. Прекалено тиха. Няма шеги, няма излишни разговори. Само кратки погледи и внимателно подбрани думи. Теб те назначават за трудна задача. Тук няма да ти дадат подробности. Само казват, че включва сблъсък. Докато слушаш инструкциите, усещаш, че нещо се променя. Не точно страх, но и неспокойствие. Тиха тежест, която се настанява в гърдите ти. Денят ти минава с постоянна напрегнатост. Всяка крачка тежи повече. Всяка минута изглежда се движи по-бавно от обикновено. Опитваш се да се концентрираш върху това, което трябва да направиш. Да следваш плана. Да не мислиш твърде много. Когато най-после настъпи моментът, всичко става бързо. Много по-бързо, отколкото си представил. Когато задачата приключи, никой не празнува. Никой не ръкопляска. Няма поздравления или признания. Просто се връщаш в колата и шофираш към дома. Градските светлини минават пред теб като тихи сенки. Тази нощ спиш малко. Умът продължава да преиграва всеки момент.
Защото разбираш нещо ново. В тази организация всяко повишение струва част от спокойствието ти. И колкото повече се изкачваш, толкова по-скъп е цената. Годините минават. Сега няколко души те търсят за инструкции. Денят ти започва с срещи. Преглеждаш доклади, слушаш проблеми, разпределяш задачи. Преди ти беше този, който бягаше из града, решавайки всичко. Сега си този, който решава какво трябва да се направи и кой ще го направи. Не тичаш из града както преди. Сега управляваш. Наблюдаваш, анализираш и взимаш бързи решения. Всяка дума, която казваш, може да промени хода на цял ден. Все пак тежестта е по-голяма. Много по-голяма, отколкото си представял, когато започна. Ако някой направи грешка, отговорността стига до теб. Независимо кой е сгрешил. За горните, веригата винаги приключва при капитана. Трябва да запазваш спокойствие, дори когато всичко изглежда разпиляно. Когато плановете закъсняват, когато се появяват неочаквани проблеми. Трябва също да разрешаваш конфликти между собствените си хора. Две сблъскващи се его могат да създадат бедствие. Лошо управлявана разправия може да се превърне в опасна пукнатина, а пукнатина отслабва цялата група. Твоята роля е да поддържаш баланса, да слушаш, да решаваш и да пресичаш проблемите преди да пораснат. Като диригент, който се опитва да не позволи на оркестъра да се превърне в шум. Защото когато ритъмът се наруши, всичко може да се срути. В този момент рутината ти е различна. Работиш на тишина. Карти, числа и дискретни разговори заемат деня ти. Анализираш възможности, рискове, възможни съюзи. Най-голямото ти оръжие е мисълта. Наблюдаваш модели. Предвиждаш ходове преди да се случат. Други извършват действията. Ти решаваш кога е подходящият момент. И точно сега е перфектният момент да се абонираш за канала. Не трябва да вдигаш глас. Решенията се разпространяват като вълни, които преминават през цялата структура. Едно кратко обаждане, едно кратко съобщение. И десетки хора променят посоката си. Понякога се чудиш как си стигнал до тук. Спомняш си кофа с вода. Стара четка. Невидимото момче, което никой не забелязваше. Този спомен се появява в моментите на тишина. Когато офисът остане празен и се чува само отдалеченият звук на града. Сега хората очакват твоето мнение преди да се движат. Слушат внимателно, дори когато говориш малко. Но изкачването носи и една неудобна реалност. Колкото по-високо се изкачваш, толкова по-малко хора казват истината пред теб. Някои се опитват да ти угодят, други прикриват проблеми. И постепенно започваш да забелязваш нещо обезпокоително. Информацията пристига филтрирана, обезцветена, понякога непълна. И в място, където всяко решение тежи толкова много, това може да е опасно. Защото понякога не врагът причинява най-големите грешки. Понякога е мълчанието на околните. Твоят ден започва на малко летище. Без ескорт, без елегантно куфарче, само с качена раница. Това е умишлено. Колкото по-малко привличаш вниманието, толкова по-добре работиш. Сега твоята работа е да говориш, не да вдигаш глас, не да налагаш сила, просто да разговаряш и да накараш другите да слушат. Когато две групи не желаят да се срещнат лице в лице, те изпращат теб. Ти си мостът между враговете. Срещаш се в тихи ресторанти, празни паркинги или дискретни хотелски стаи. Места, където никой не задава въпроси. Първо слушаш. Винаги първо слушаш. Позволяваш на всяка страна да каже каквото трябва. Дори това, което би предпочел да не чуеш. След това повтаряш съобщенията с абсолютно точност. Без украса. Без промени. Една неправилна дума може да запали война. Един лошо интерпретиран нюанс може да съсипе седмици преговори. Затова говориш бавно. Измерваш всяко изречение. Докато отвън се усмихваш, умът ти изчислява всяка възможна реакция. Наблюдаваш жестове, мълчания, погледи. Понякога постигаш споразумения.
Друг път просто забавяш неизбежни конфликти. Но в двата случая изпълняваш функцията си. Да бъдеш човекът, който поддържа света да се върти без да избухне. Посредникът, който предотвратява мълчанието да не се превърне в насилие. Твоят режим сега изглежда като на управителна фирма. Всеки ден започваш с преглед на числа, баланси и отчети. Преглеждаш числа, много числа, приходи, разходи, всякакви движения. Всичко трябва да има логично обяснение. Всяко число трябва да съвпада с друго, всеки детайл е важен. Твоят офис няма излишни луксове. Няма ярка декорация или пишни мебели. Само ред. Подредени папки. Компютри, които работят цял ден, пищат мигащи. Докато другите говорят за власт и драматични решения, ти мислиш за баланс. Ако влезе твърде много пари бързо, някой ще зададе неудобни въпроси. Ако влезе много малко, някой ще се ядоса и натискът ще падне върху теб. Твоята работа е да поддържаш всичко на точното място. Нито твърде видимо, нито твърде невидимо. Научаваш се да предвиждаш проблеми преди да се появят, да преглеждаш 2 пъти всяко число, да откриваш грешки, които другите биха пропуснали. Откриваш, че истинският хаос не идва от враговете или съперниците. Той идва от административните грешки. Едно неправилно поставено число може да съсипе години работа. Едно малко пропускане може да се превърне в катастрофа. На тази позиция властта е в точността. Оцеляването зависи от вниманието ти към детайлите. Сега седиш на малка маса с началника. Само двамата. Няма асистенти. Няма шум около вас. Само директен разговор. Твоята функция е да кажеш това, което другите не смеят. Понякога това означава да се противопоставиш на решения. Или да посочиш рискове, които никой не иска да споменава. Не е лесно. Много предпочитат да кимнат утвърдително. Ти не можеш. Но началникът се доверява на твоя критерий. Не защото винаги имаш право, а защото говориш без страх. Говориш спокойно. Не налагаш. Не вдигаш глас. Предлагаш. Питаш. Обясняваш последствия. Понякога използваш прости примери или истории от минали ситуации. Най-голямото ти умение е да виждаш няколко хода напред, както при шахматна партия. Докато другите гледат фигурата, която се движи сега, ти си представяш тези, които ще се движат после. Когато всички се съсредоточават върху следващата стъпка, ти мислиш за петата. За това си тук. Не заради сила, не заради страх, а защото някой трябва да види цялата дъска. Защото някой трябва да напомни, че търпението може да е по-силно от силата и че спокойно решение може да предотврати голям проблем утре. Твоето дневно разписание вече няма свободни места. Всеки минута е програмирана. Срещи отрано, спешни обаждания, проблеми за решаване преди обяд, конфликти, които възникват без предупреждение преди вечерта. Сега ти си филтърът между началника и останалия свят. Всичко минава през теб. Всяко съобщение, всяко решение. Всеки проблем първо идва при теб. Ако спорът ескалира прекалено много, ти го угасваш. Спокойно, с прецизни думи. Научил си, че много кризи не се решават с сила, а с правилния тон в подходящия момент. Ако възникне важна възможност, ти я анализираш. Виждаш рисковете и ползите преди всички други. Проверяваш детайли, които другите биха пренебрегнали. Слушаш различни версии преди да дадеш отговор. Решаваш какво заслужава незабавно внимание и какво може да почака. Учи се да се движиш бързо, да приоритизираш без да изпускаш детайл, да предвиждаш ходове преди да се случат. Понякога денят се променя за минути. Клюка, неочаквано обаждане, проблем, който никой не е видял да идва. Денят ти приключва, когато началникът най-после почива. Но дори и тогава телефонът ти остава близо. На масата. Включен. Сигналът никога не угасва. Защото да си втори начело означава да живееш в постоянен стрес. Ако нещо се случи, ти отговаряш първи. Винаги. Няма пълна почивка.
Няма момент на пълна релаксация. Твоята работа е да държиш линията, докато другите спят. Докато всички се доверяват, че ти ще видиш опасността преди тях. Докато чакат да имаш отговор, когато никой друг няма. Да бъдеш втори начело е невидимо и изтощително, но без теб всичко може да се срине. Ти си частта, която държи механизма в движение, когато останалите едва започват да забелязват, че нещо се движи. Една различна сутрин идва без предупреждение. Бившият началник вече го няма. Причините вече не са важни. Всички очи са насочени към теб. Твоят нов ден започва на главата на масата. Същата маса, която си наблюдавал години наред от други места. Преди наблюдаваше. Сега всички наблюдават теб. Сега всички очакват твоите решения. Властта не идва с драматична музика. Тя идва с тишина. Хора, които наблюдават. Очаквайки инструкции, говориш малко, само колкото е необходимо. Защото знаеш нещо, което малцина разбират. Всяка твоя дума се превръща в действие, а всяко действие има последствия. Да бъдеш лидер не означава да живееш спокойно. Денят ти започва с доклади, продължава с срещи, свършва с повече решения, подписваш разрешения, слушаш предложения, отхвърляш планове, които другите смятаха за блестящи. Всеки съюзник може да бъде бъдещ противник. Всеки партньор може да крие амбиция. Доверието става рядък ресурс. Привикваш да слушаш повече, отколкото да говориш. Да наблюдаваш малките детайли. Промяна в тона. Поглед, който продължава по-дълго от обичайното. Мълчание, което трае по-дълго от нормалното. Малки знаци, които преди би пренебрегнал. Параноята не идва внезапно. Тя идва постепенно, като сянка, която расте зад теб. В началото едва я забелязваш. После се научаваш да живееш с нея. Защото разбираш, че да водиш не е само да командваш. Това е да предвиждаш предателства преди да съществуват. Да взимаш решения, които никой друг не иска да поеме. И да приемеш, че на върха винаги има по-малко ръце, готови да те поддържат. Лидерството ти дава контрол, да. Но също така ти напомня всеки ден, че върхът може да е най-самотното място от всички.